Добър ден на всички! Баваме се в Матрицата. Чешка република. Добър ден, това вечер стана. 18.27 след работа. Ейте, докато карам да не заспа, че много ми се спи. Запишем и тук. Едно впечатление. Къпал съм съна безплатно. Нашата фирма има обава баня. Ще путим нещо, не дава газ. И скъпа стана. Скупо. Е, трябва да се къпим на аванта. Какво да правим? Което му е на аванта. А ли знаете какво са казали? Авантата е чиста печалба. А баба Меца казва, благословението е чиста аванта. Айде, като може, може, като не може. Ще плащам. Така, какво ще си говорим днес? Няма да е за войната в Украина. Взеха да ги изкарват от Азовстал вече защитниците. И някакъв американски генерал се обадил на Шойгу и на Шойгу, но да му каже някой работи, че ще иде, пръта ще иде. Може да запиша пак някой смешно. Смешен скетч с Генерал за Шойгу. Ала, Михайле си е! Ей, черния бандеровец! Какво ме плаче, нещо за пукано, бе? Той Борис Джонсон ме плаче, тук е реке, че дана на тия украинци е, му кажа, че му запаля вилата в Юлия. Уй, млъкна! Тя е кота, бре! Нещо такова, примерно. Обаче сега темата е сериозна. Снощи четахме с децата преди лягане от Евангелието от Йоан, там 16-15 е такава глава, там не знам точно коя, в която контекста на нещото е, че нашия Господ Исус Христос остава на брега на молитва и моли се, тъй сериозно се моли, и ученици си хъна там размяткват се с ладията по Тивериадското езеро или Галилейското, едно от двете. Няма значение, не е толкова важно. И справят селфита. Ама отива вече да се смрачава и противен вятър духа, и като духа противния вятър, да кара на другата страна, трябва с веслата да ръчкаш да такова. Така. И получава се тъй, че той свършва молитвата и сега къде да се върне там? Да се обади по GSM-а на Петър, не си купил батерия и GSM-а му изтощен и не мое. Ало, Петре, да вземе да вика от края на изрод. Ай, момчета! Арива! Свършим молитвата! Обаче вятър духа и те и не става срещу вятъра да вика. Ако беше обратно да извика. И хъката мъката, какво да прави? Те както изляза от молитва се е напоил с духовния, така да се каже, свят, защото по време на молитва влизаш в духовния свят и плътската реалност почти избледнява, нали, молитвата е сериозна. Нашия Господ събува сандалите, па може и с сандалите да е карал, но аз не би карал сандалите от дъта, после да са ми мокри. Туре ги на работа и тръгва по дъта към лодката. Дува вятър, това е на смърчаване, но ние гледат някои хорите ми, шлупук във вълните, то нали те вълни, пляк, шляк, пляк, и ние, айде, айде, изяди нова. Кой? Се развикват, почват да се боят, той към, момчета, спокойно, не се бойте, аз съм, не призрак, нито дух, аз съм, ида. Да не ви към се разкарат и такова, да са хабити. И Петър му изтощен, GSM-а му изтощен, Nokia-та. Съответно, додах. И Петър му вика, бре сега, ако ти си сега той Господи, наистина, кажи ми, и аз да дойда по водата при тебе. Така. И съответно той му казва, ми е лава, Петре, латка. И Петър тръгва по водата и върви сериозно, с тон за песен, марширува сериозно.